момента ще държа много да разговарям с фрау Меркел. И то всяка свободна минута, която я ми я намеря, че тя е свободна, и ще й кажа следното нещо, но на нейния роден език. Фрау Меркел, кьонен зи бите, етвас мея гелд фю ди дрите ленда визи заген, цумбайшио ви Булгариен гебен, да мидвия аух золгут лебен ви ди дойчен цумбайшпил. Бите хелфензионс гебен зи мея гелд, да мидвия глайх и ви Европея верден, und gleiche Rechte haben wie Sie und gleiche Standard haben wie Sie. Vielen Dank, Frau Merkel. Сега ще го преведа. Госпожа Меркел, ще я гона навсякъде, на всяка свободна минута, която тя има, за да мога аз на нея да й пледирам за повече пари. И ще й кажа следното. Госпожа Меркел, може ли да отпуснете повече пари за България и за европроекти, за да може ние също да живеем равностойно на вашите граждани, да не бъдем хора втора ръка, а да бъдем равни, защото само силни държави в Европа могат да направят силна Европа.